Ние възприемаме динозаврите като странни създания, което не е изненадващо. Поп-културата изигра голяма роля в това, но в действителност динозаврите са били още по-ужасни, отколкото си мислите. Едни са изяждали себеподобните си, а други буквално са смачквали костите на най-опасните гиганти, а трети са възпроизвеждали оглушителни удари с телата си. Мисля, че ще ви бъде интересно да научите за това. В това видео ще ви разкажа за страховитата и тъмна страна на динозаврите, от която ще ви настръхне косата. Аз съм iHoneyInfy. Ако все още не сте се абонирали за моят YouTube канал, то е време да го направите с камбанка, за да получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. Желая ви приятно гледане, приятели! Канибали. Канибализмът винаги е страховит, независимо за кого говорим. В света на динозаврите той също е присъствал. Въпреки факта, че динозаврите са живели на Земята в продължение на много десетки милиони години, учените са открили само няколко потвърдени случая на канибализъм сред тези древни животни, но дори това е плашещо. Потвърден случай на канибализъм е регистриран сред маджунгазаврите. Тези гущери са живели в Мадагаскар преди около 70 милиона години. Наричат ги тиранозаврите на южното полукълбо, достигайки 2 метра височина и 6 на дължина и с маса от между 1-1,5 тона. Те са били най-добрите хищници в своя ареал. Очевидно е нямало достатъчно храна за всички, така че маджунгазаврите е трябвало да ядат себеподобните си. Когато учените са открили кости на маджунгазаврите с големи назъбени зъби, те са стигнали до заключението, че това са зъби на друг маджунгазавър, тъй като в неговия ареал няма друг достатъчно голям хищник, за да остави такива белези. Кралят на динозаврите. Разбрахме за южните тиранозаври. Какво ще кажете за обикновените? Мисля, че никой няма да спори, че тиранозавърът е най-известен динозавър на нашата планета. Лесно запомнящият се външен вид, внушителните размери и жестокият нрав са направили тиранозаврите истински звезди. Всъщност това, което ни показват за тиранозаврите във филмите, не винаги е истина. Тези чудовища може да са много по-жестоки и опасни. Тиранозаврите не са били най-големите динозаври. 12 метра дължина, 3,5 метра височина и между 8 и 9 тона тегло. Не е толкова много, нали? Но това северноамериканско чудовище компенсира неголемият си размер с други качества. Тиранозаврите са били бързи. Въпреки значителният си размер, тези гущери са ускорявали до 40 км в час. Въпреки че предимно тиранозаврите са бягали със скорост от около 20 км в час. Ако кралят на динозаврите е успявал да изпревари плячката си, тогава той е използвал ужасните си зъби, които са достигали до 30 см дължина. Това са най-големите зъби на всички хищници и древопасни в историята. За сравнение, не по-малко известната древна акула Мегалодон е имала зъби, които са достигали 19 см дължина. Зъбите на тиранозавъра не са били много остри. Те са били доста широки и леко сплескани. Били са използвани за да се справят с плячката, опитващи се да се бори за живота си, докато вече е в устата на тиранозавъра. Зъбите са били ужасяващи. Различните видове зъби на тиранозаврите са имали различна форма и предназначение. Предните зъби са били използвани за хващане и влачене на плячката. С страничните зъби тези гущери са разкъсвали плътта, а с зъбите в задната част на челюстта са смилали месото, което след това е попадало в гърлото. Тиранозаврите са смилали жертвите си без затруднение, защото силата на охапване на тези същества е била чудовищна, по-силна от всяко живо същество сега. Като цяло тиранозаврът е бил почти перфектен хищник, но не е нужно да си хищник, за да си ужасяващ. Помислете за същите съвременни хипопотами или носорози, тъй като са тревопасни. Те са не по-малко опасни от, например, лъвовете или вълците. В света на динозаврите всичко е същото. Например, трицератопсът е бил тревопасно животно, но други динозаври определено не са искали да се занимават с него. 9 метра дължина, 4 метра височина и тегло от около между 6 и 12 тона. Кой иска да се забърка с такъв гигант? Може би луд тиранозавър? Разбира се, че е имало напрежение между тях, защото тези същества са живели по едно и също време. Въпреки това, страховитият хищник често е получавал наранявания от това тревопасно животно. Доказателство, че трицератопсите са успели да устоят на тиранозаврите. Учените смятат, че намереният трицератопс е успял да отблъсне доминиращият хищник, да го победи и да остане сред живите. Как трицератопсът е успял да победи тиранозавъра? С помощта на своите рога. При възрастните трицератопси рогата достигат до 2 метра дължина и се извиват към върха, което ги прави мощно смъртоносно оръжие. Нереална сила. От кой друг биха могли да се страхуват тиранозаврите? Какво ще кажете за ангелозаврите? Можем да кажем, че това е един от най-жестоките и страшни древни гущери. Тези бронирани динозаври, тъй като са тревопасни, често са ставали жертва на големи хищници, включително тиранозаврите, но с течение на времето те са успели да развият някои защитни качества. Едно от тях са костните бронепласти, покриващи тялото им. Всъщност ангелозаврите са били най-добре бронираните динозаври, които са били много трудни за пробиване. Но ако не е друго, те самите биха могли да пробият
бият до сърце. Второто им качество или по-точно характеристика е свирепата опашка с палица в края. Опашката на анкилозавъра се е състояла от прешлени, плътно прилепнали един към друг, а в края е имало дебела опашка. Тези чудовища са нанасяли удари до 720 мегапаскала ударно напрежение. Това е било достатъчно, за да се струшат костите на тиранозавъра. Оглушаващ изстрел. Докато някои динозаври струшавали костите на своите опоненти, други използвали по-интересни функции. Под други имам предвид апатозавъра, който е живял преди около 150 милиона години. Това са били истински гиганти, които значително са надвишавали същия анкилозаври. На дължина апатозавърът е достигал 22 метра, а някои дори твърдят, че са стигали до тегло от 72 тона. Това ги прави едни от най-големите животни в историята на Земята. Освен това са били едни от най-шумните животни. В това им е помогнала опашката. Не са имали палица, както при анкилозаврите. Апатозавърът е използвал опашката си като камшик. Учените са направили компютърни изчисления и са стигнали до извода, че апатозавърът чрез размахване на опашката си може да пробие дебела бариера. Това би създало оглушителен удар, който би се чул от няколко километра. Тези гущери са тропали по земята с лапите си и ако не са смажили нападателя, тогава с помощта на опашките си и тропането са създавали оглушителен и хаотичен шум, с надеждата, че това ще изплаши хищниците. Обикновено е работило. Такава е страховитата и тъмна страна на динозаврите. Както може да видите, тези древни гущери са били още по-страшни и опасни, отколкото си мислихме, но за тях могат да се кажат и други интересни неща. Защо не го направим? Останете с мен до края на видеоклипа, за да откриете още по-интересни и необичайни факти за динозаврите, които ще ви шокират и впечатлят. Откриване. Всъщност динозаврите са открити не толкова отдавна, едва през 19 век. Терминът динозавър е въведен от Ричард Осуен през 1842 година. Самите динозаври обаче са намерени много преди това. Смята се, че първият скелет на динозавър е открит в Китай преди около 3000 години. Разбира се, тогава никой нямал представа за динозаврите, така че китайците са ги помислили за останки от истински дракон. Находките бързо са били използвани. Местните лечители са започнали да сриват костите на динозаврите на прах и да ги предписват като лек за световъртеши гърчове. Използвали са го при рани и щупвания. Размери. Заради поп-културата свикнахме да мислим, че всички динозаври са гиганти. Да, много гущери са били наистина огромни, тежащи десетки тонове и са били със същия размер като сегашните високи сгради. Но учените смятат, че повечето динозаври са били относително ниски на размер, стигащи до размерите на домашен любимец или човек. Някои дори са били много мънички. Например, компосагнат е тежал от 1 до 2 кг и не е надвишавал 1 метра дължина, а юалун е можел дори да се побере в дланта на човек. Древопасни. Отново поради поп-културата сме свикнали да мислим, че динозаврите са почти без изключение хищници, които редовно се бият помежду си. Разбира се, сред тези гущери е имало много хищници, но учените смятат, че е имало много повече древопасни. По аналогия с съвременните екосистеми на Африка и Азия, древопасните хадрозаври, арнитоподи и в по-малка степен завроподи вероятно са се събирали в огромна сграда, които са били ловувани от по-редки тероподи. Изчезване. Според основната хипотеза, динозаврите са изчезнали преди около 66 милиона години, след падането на огромен астероид. Много хора вярват, че астероидът е убил динозаврите почти мигновено, но това не е така. Учените смятат, че този процес на изчезване е продължил стотици и дори хиляди години. Глобалното изменение на климата, липсата на слънчева светлина и липсата на растителност значително са променили хранителната верига. Някои изолирани популации от динозаври, разположени в отдалечени части на света, може да са живели много по-дълго от своите събратя. Според една от версиите, някои динозаври са оцелели и до днес. Кой знае, може би няколко отслабени древни гущери наистина все още се скитат някъде на места, където нито един човек не е стъпвал преди. Аз бях Хайхан Инфая, приятели. Какво е вашето мнение за този видеоклип? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. Ако все още не сте се абонирали за моят YouTube канал, то е време да го направите с камбанка. Ще получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. И ако клипа наистина много ви е грабнал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!